Така, слава на Бога. Ани, много хубаво казваш това нещо, защото една сестра пита, има ли случаи, когато се налага повторно водно кръщение и ти отговаряш, ако първото е в православна църква, да. Но истинското кръщение е с потапяне и съзнание за това, което правиш. Така. Така. Това е. Аз също, когато бях на някъде на 18 години, майка ми ме заведе в православна църква и там попа ме кръсти с във вода, но всъщност какво направи? Той взе и ме поръси ми главата с вода и мисли, че нозете само ми поръси с вода. Аз обаче изобщо не вярвах по това време в Бога. Не бях чувал Евангелието. И за мен, той докато го правиш, аз през това време се смеех, защото на мен ми беше смешно. Аз не отидох по свое убеждение. Отидох просто защото майка ми считаше, че може би това ще ми донесе късмет. Предполагам, и тя също не вярваше. Много хора отиват и правят водно кръщение. За всеки случай да видят, ако подейства, ако нещо евентуално стане. Това не е кръщение, което смятам, че Бог зачита. Значи първото нещо, което тук стана въпрос, че кръщение значи потапяне, не става въпрос за поръсване. Поръсване е едно. Поръсването може да е просто символ на припомняне на водното кръщение, както православните го правят. Но не може да бъде водното кръщение, защото виждате, че Исус ги кръщаваше в река, което говори за потапяне. И Йоан също ги кръщаваше в река. Говори за потапяне. Потапяне, то е символ на погребение. Погребване на стария човек и възкръсване на нов човек по примера на Христос, който умря и възкръсна. Сега, това е случая, нали... Аз искам да ви кажа, аз това не го говоря, за да кажа нещо лошо за православната църква. Опазил ме Господ да говоря против която и да е било църква. Това го казвам във връзка с водното кръщение, за да може да сме сигурни, че сме спасени. Така, за да има истинско водно кръщение, трябва човека да отиде с покаяние в сърцето и с вяра в Исус Христос като Господ, като Божий Син и в Неговата смърт и възкресение. Никой човек, когато взима водно кръщение, няма пълно съзнание за всичко. След това започваме да разбираме пълнотата на нещата. Но трябва да има минимума, който се изисква. Покаяние и вяра в Господа Исуса Христа и Неговото дело на кръста. Нали? Сега тук сестрата пише, че не става въпрос за... православна църква. Казва сестра, веднъж кръстена в Евангелска църква, беше убедена от пастор да отиде в дома му за повторно кръщение, така му открил Господ. Сега, аз това нещо лично не го вярвам, след като тя е приела кръщение. Нали? Всяко откровение трябва да бъде базирано върху Божието Слово. Това е което аз мога да ви кажа. Сега пастора, той си носи отговорност пред Господа, но за мен всяко откровение трябва да бъде базирано върху Божието Слово. След като един път е взела водно кръщение в Евангелска църква, потопена във вода, с покаяние, с вяра в Господа. Сега, може да каже, аз не съм имала пълно покаяние, не съм имала пълна вяра и така нататък. Не можем да оценяваме до каква степен ние. Бог знае сърцата. Но аз вярвам, че това водно кръщение се зачита. Сега има хора, които приемат кръщение повече от един път. Има хора, които взимат водно кръщение повече от един път. Някои ходят, примерно, в Ерусалим и се кръщават в река Йордан. Аз няма да осъдя никого за тези неща. Всеки си отговаря пред Господа за това нещо, което прави. Но за мен това, което казва Словото, има едно кръщение. Едно кръщение, каза Словото. Исус се кръсти един път в река Йордан и аз вярвам, че той ни остави примерът. Той не се кръщава два пъти. Второто му огнено кръщение всъщност беше неговото страдание и смърт. Тоест, Христос с водното кръщение, което извърши,
Той, дет си вика, се обрече на Бога да умре и да възкръсне. И всъщност той умря, така да се каже, още при водното кръщение, а обаче физически неговата смърт беше осъществена на кръста. Така че както ние, на нас ни е дадено веднъж да умрем и след това да се явим на съд и да приемем вечния живот след възкресението. Така вярвам, че водното кръщение трябва да е едно и защото в него умираме и възкръсваме. Ето това смятам, това в момента така ми дойде, вярвам от Господа. Както човек един път умира, така човек веднъж трябва да вземе водно кръщение. Това ми е отговора на този въпрос. Благодаря на Бога за това. Това смятам, че изчерпва въпроса. Така.